За мен Kaufland е динамика, разнообразие и предизвикателство всеки ден. Kaufland за мен е компания, която дава равен шанс на всеки. Аз като майка мога да кажа, че успешно съчетавам грижата за сина ми и работата в склада. Компанията ми привлече местоположението на филиалът, гъвкавото работно време, защото аз съм студентка и това е важно за мен да съчетая ученето и работата. Щастлива съм, че моят работодател предоставя различни фирмени обучения, в които аз участвам. Последното от тези, на които бях, беше за любезно обслужване, тъй като аз съм един от посланиците за любезно обслужване в Kaufland Дупница. Kaufland means for me passion, making people, so our customers happy with getting all the goods to the stores. Щастлива съм от факта, че Kaufland предоставя възможност на младите хора да бъдат част от екипа на компанията. Започнах кариерното си развитие в Kaufland като участник в Бизнес Академия сезон 1, а след това получих възможността да продължа развитието си в екипа на Нюто, като за мен е удоволствие и наистина се наслаждавам на това да научавам нови неща всеки ден. Чувствам се оценена и подкрепена от компанията. За мен Kaufland е сигурност, място, на което служителя се чувства обгрижен и оценен. В логистичния център имаме спортно игрище, масажен стол. Kaufland за мен през последните години е една сигурност. Чувстваме уважението и подкрепата на Kaufland, както и ние да отдаваме своята сила и енергия на Kaufland. Чувстваме и подкрепата на управителя на магазина към нас и винаги може да разчитаме на него. Останах 13 години в компанията, защото винаги получавам подкрепата, от която имам нужда, без значение от това в какъв етап от живота ми се намирам. За мен Kaufland е стабилност, динамика и място за развитие. Започнах работата си във Варненски филиал, след което реших да следвам и се преместих в София. Тук продължавам своето развитие и вече съм ръководител сектор каси. Работя с много колеги, голяма част от които са ми приятели и имам страхотни ръководители, които ми помагат всеки ден. Първата ми работа беше тук в Kaufland на 19 годишна възраст. Започнах без опит и самоувереност, но благодарение на моите ръководители аз самият съм такъв. Помагам на моите колеги за тяхното кариерно развитие и най-вече вярвам, че в Kaufland ми предстоят много нови предизвикателства. Компанията ми дава баланс между лично време и работа, защото много обичам да пътувам. В Kaufland ми харесва динамиката, разнообразието, това, че минава бързо работния ден, това, че мога да съчетавам личния си живот като помощник треньор по карате. Обичам работата си заради клиентите и най-вече колегите си.